Здравей, YouTube! Аз съм Code Gamer и днес си показвам профила в YouTube. Рекламка. Добре, в този клип смятам да си покажа профила. Имам 3 абоната. Снимам този клип само защото имам 3 абоната и искам да събера повече. Имам 66 показвания. Тук да, план съм снимал преди един ден, че и повече вече. 9 показвания има. Най-много показвания имам на най-тъпия си клип, който е този. Minecraft NGS, първи епизод. Fort Racing, Epic Racings, пак първи епизод. Не съм снимал повече, само на GTA съм снимал от трети епизод. Тук бях написал поята първа поредица. С това. Добре. Ето тук. Дизайн. Моя дизайн. Това е моята снимка на профил, която съм си правил сам. Надявам се да ви харесала. Абонирайте се за него. Не ви задължавам. Ето. Вичопроц BG. Това е неговия дизайн. И има ново интро вече. 25 сабскрайбъра. Добре. Да не питате, що са... Не абонирах тук за Venom the Doctor. Venom the Doctor, защото в този новия си профил в YouTube, дето почна да го правя там, кога? Преди... някъде този месец. Не искам да сам приятели, ако ще се абонирам, за тях само ще се абонирам. Абонирайте се за Антон Проц БГ. Той е последно снимал на Skywars. Ето, дизайна. Subscribe for Антон Проц БГ. Избяга. Моя по-годин. Само това. Тук, ето ми ги абонатите. Еди, Антон Проц БГ, ако го нямаше, Вичо Проц БГ, ако го нямаше, и другия му профил, аз чак да остана с 0 абоната и да правя този клип отчаяно, да се събера още. Сега ще се почивам. Добре, спирам. Тук качвам клиповете. Моя канал. За мен е най-хубавият клип, който съм снимал, е този. Напишете в коментарите дали мислите, че е така. Най-тъпия клип, който съм снимал, е моя първи клип. И много се притеснявах в него и си мисля, че е станал много добре. Профила ми е създаден преди една седмица. Тук го пише. В много умират тези реклами. Един път ми излезе една шкембетица треси. Добре. Да план. GTA съм снимал. Да, показах ви. 66 показвания. Показах ви го. Дизайн. Снимка. И само това мисля да е за клипа. Опа. Дърпнах си екрана. Ще добавя хора в този клип, за да стане малко по-дълъг. Добре, как да го кръся? Чакай, горе трябва да цъкна. Тук да ще добавя хората. Знака ОДС. Добавяне. Да. Забравих как се пише. Добре. Добавям XX термито. Добавям XX. Добавяне. Ето го термито. Venom
Хи доктор. Не знам как се пише. Антон Параода с БГ. Добавям. Стига де! Вичо. Про. БГ. Съжалявам, че си диктувам, ама... Не мога да ги добавя, ще ги добавя по-късно. Няма да добавя никой. Ще да паузирам видеото. Добре. Мисля това да е за клипа. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се за мен. Чакай наобратно. Спри. Ето така. Абонирайте за мен. Пишете това. Ето тук. Ето тук. Тук. Ето тук. Пишете CodeGamer.bg. Цъкате Enter и ви излиза моя профил. Надявам се да им след този клип да имам повече абонати, повече показвания и повече харесвания на клиповете. И ми се доспа на говорене. Това е за клипа. Отново казвам. Абонирайте се за мен, за Вичо Прод, за Антон Прод БГ и за мен и чао!